успя Марселино Карасо да засече центрирането на Иван Турицов. Още веднъж топката е центрирана. Удар с глава на Георги Чурбаджийски, право в ръцете на Никола Виденов. Велковски към Цонев. Отново Велковски. През Станислав Иванов тук има нарушение. Дело на Марселино Карасо и лоша вест е, че освен добра позиция, дори за директен обстрел, но и опасно центриране. Файтон е в наказателното поле. Финтове от Матиас Файтон. Нито комбинира, нито стреля. Сега вече пас за Джеймс Ето. Камерунеца стреля. Точен удар. И спасяване от Александър Любенов. И след като двобоят започна с сериозно забавене, той краят на първата част също. Ето тук някъде идва контакта на десния крак на състезателя на Берой с десния крак на Марселино Карасо, който отиграва пръв топката. А това е напълно достатъчно за Димитър Димитров в края на първото полувреме. Да правиш подобни неща. Жълт картон именно за него. Шопов. През Марселино Карасо. Домакините принудени да се бранят в тази ситуация. Бютучи. Технично успя да се освободи от бърнител на ЦСКА. 1948-а. Марселино Карасо 2 на 1 за ЦСКА. Ето че по-активните действия на тима на Александър Томаш се оправдаха с още едно попадение. Принудени да се бранят в тази ситуация. Бютучи. Технично успя да се освободи от бърнител на ЦСКА. 1948-а. Марселино Карасо 2 на 1 за ЦСКА.